Вече притъмняваше, когато Иан се завърна. Къщата изглеждаше неестествено тиха. Войчо му седеше до огнището и го гледаше със странен израз. И ядосано, и замислено. Без да иска се огледа, за да зърне блестящата златиста коса на Елизабет и чаровното й лице. Когато видя, че я няма, попита: къде са другите? Ако питаш за Джейк, отвърна викарият, още по-ядосан, че племенникът му съзнателно избягва да споменава името на Елизабет. Взе бутилка ейл и отиде в плевнята. Каза, че ще я присуши, та дано тези 2 дни се изтрият от паметта му. Значи са се върнали. Джейк се върна, внесе уточнение викарият, докато в това време Иан се наливаше чаша мадейра. Прислужничките ще дойдат утре сутринта. Елизабет и госпожица Трокмортън Джонс се отидоха. Като се помисли, че са отишли да се разходят, Иан погледна към вратата. Че къде ли са отишли, вече се стъмни. Тръгнаха за Англия. Чашата замръзна в ръката му точно преди да отпие. Защо? Рязко попита. Защото чичото на госпожица Камерън е получил предложение за ръката й. Викарият гледаше с ясно задоволство как Иан присуши чашата си на един дъх, като че ли искаше да премахне горчивия вкус на новината. Когато проговори, тонът му бил жестоко саркастичен. И кой е щастливия младоженец? Сър Франсис Билхейвън, доколкото разбрах. Лицето на Иан се сгърчи от отвращение. Не се ли възхищаваш от него? Той свира мене. Билхейвън е стар развратник, чийто сексуален вкус, както се говори, бил доста ексцентричен. Освен това е 3 пъти по-възрастен от нея. Колко жалко, отбеляза викарият, като се опитваше без особен успех да говори спокойно, изтегнат в стола до камината. Защото това прелесно невинно дете няма да има право на избор и ще трябва да се омъжи за този стар развратник. Ако не се подчини, чичо и ще я лиши от издръжка и тя ще загуби имението, което обожава. Билхейвън напълно удовлетворява Джулиас Камерън, защото има и титла, и пари, които, доколкото се досещам, са единственото условие. Това прелесно момиче ще трябва да се омъжи за този старец, не може да се измъкне. Това е абсурдно, изръмжа Иан и си напълни чашата. Преди 2 години нямаше дебютантка, която да е пожънала повече успехи от Елизабет. Беше и обществена тайна, че е получила повече от 12 предложения. Ако само това тревожи чичо й, би могъл да избира измежду 12 кандидати. Дънкан отвърна с нехарактерен язвителен тон. Това е било преди да те срещне на някакъв прием. След това е станало обществена тайна, че непростимо е нарушила благоприличието. Какво по дяволите означава това? Кажи ми ти, Иан, сряза го викарият. Чух историята на 2 пъти от госпожица Трокмортън Джонс. Първия път беше опоена от лаванданома, днес беше опоена от нещо, което мога да опиша като най-страховития темперамент, който съм виждал в живота си. Макар и да не знае цялата история, със сигурност съм схванал същината й. И ако дори само половината е истина, става ясно, че ти напълно си лишен от сърце и съвест. Тъжно ми е, когато се представя какво е изтърпяла Елизабет през тези 2 години. И когато си помисля колко милостиво е постъпила към теб и как ти е простила. Какво ти каза жената? Прекъсна го Иан малко грубичко. После се обърна и отиде до прозореца. Безотговорността и хладнокръвието на племенника му така разериха викария, че той скочи на крака, приближи се до него и се вторачи в гърба му. Каза ми, че си опетнил доброто име на Елизабет Камерън, ядно изрече той. Каза ми, че си убедил това невинно девойче да се срещне с теб в някаква осамотена хижа и след това в някаква безлюдна зимна градина.
а тя не била ходила никъде извън провинциалното си имение и видяла света само няколко седмици преди да те срещне. Каза ми още, че на сцената в зимната градина станали свидетели няколко личности, които след това с най-голяма бързина разпространили слухове, които само за броени дни обиколили града. Каза ми, че годеникът на Елизабет ги научил и развалил годежа заради теб. Когато се отказал от нея, обществото решило, че репутацията на Елизабет е опетнена и пристанали да я приемат във всички салони. Каза ми, че няколко дни след това братът на Елизабет изчезнал, за да избяга от кредиторите си, на които трябвало да се издължи след благоприятната женитба на Елизабет. И от тогава от него няма никаква вест. С мрачно задоволство викарят забеляза, че някакво мускулче на лицето на Иан потрепва. Каза ми, че причината Елизабет да се появи в Лондон преди всичко била необходимостта от такъв брак и че ти завинаги си унищожил каквато и да е възможност това някога да се случи. Ето защо това дете сега трябва да се омъжи за мъж, който ти описа като развратник, 3 пъти по-възрастен от нея. Удовлетворен от словесната си канонада, която попадна право в целта, той подготви последния убийствен изстрел. В резултат на всичко, което си сторил, това храбро красиво момиче живее в позорна изолация вече 2 години. Къщата, за която тя говореше с такава любов, е оголена. Всички ценни вещи са разпродадени, за да се плати на кредиторите. Поздравявам те, Иан. Благодарение на теб едно невинно момиче е заживяло като прокажена при това в бедност. И то само защото от пръв поглед се е влюбила в теб. И като знае това, което току-що научих, чуди се какво е намерила в теб. Иан усети спазъм в гърлото си, но не направи опит да се защити от разярения си Войчо. Думите на Войчо му кънтяха в главата му. С огромна тъга си помисли и за своята жестокост към Елизабет през последните дни. Видя я каквато беше в Англия, смела и прекрасна, изпълнена с невинна страст, когато я бе прегърнал. После си спомни какво бе изрекла вчера. Казали сте на брат ми, че за вас всичко е било един незначителен флирт. Видя я как стреля по мишената жизнерадостно и умело, докато той се подиграваше с ухажорите й. Видя я коленичила в тревата да гледа рисунките на покойното му семейство. Толкова съжалявам, беше промълвила, а в прекрасните й очи имаше състрадание. Спомни си и как се разплака в прегръдките му заради предателството на приятелките й. С огризение си спомни невероятната й нежност и всеотдайност, когато с нощия бе прегърнал. Беше обезумял от желание, а след това бе заявил: ще спестя и на двамата ни ритуалното предложение. За брак и дума не може да става. Освен това, през този сезон не ми достигат едрите рубини и скъпите кожи. Спомни си и преди това какво й беше казал. Защо по дяволите вашия чичо смята, че имам някакво желание да се оженя за вас? Лейди Камерън е много богата млада дама, Дънкан. Без съмнение всички стаи в Хейвънхърст са претъпкани с скъпи кожи и скъпоценности. А тя е била твърде горда, за да говори за положението си. Иан се вбеси от слепотата и от глупостта си. Трябваше да разбере още в минутата, когато започна да разказва как се пазари с продавачите. Трябваше на мига дяволски ясно да му стане всичко. За Елизабет Камерън винаги е бил сляп. Не е, уточни той, изпълнен със самопрезрение. В Англия инстинктивно бе почувствал каква е тя в действителност. Нежна и горда, смела и невинна, и необикновена. Много добре знаеше, че тя не е глупава малка флиртаджийка, която не подбира партньорите си, а се бе отнасял към нея точно като към такава през цялото време, докато беше тук. Беше му разрешила да наговори какво ли не и после бе обвинила себе си за своето поведение в Англия, което било според думите й поведение на безсрамна, безпътна жена. У него се надигна жлъч, която го задуши
И той затвори очи. Беше толкова дяволски сладка, толкова всепрощаваща, че бе простила дори и на него. Дънкан безмълвно го наблюдаваше. Племенникът му имаше вид на силно изтерзан човек. Най-накрая с прегръкнал от вълнение глас Иан попита: жената ли го каза или това е твоето мнение? Какво? Като поедах попита. Тя ли ти каза, че Елизабет се е влюбила в мен преди 2 години или това е твое мнение? Явно отговорът на този въпрос беше толкова важен за него, че Дънкан едва не се усмихна. При все това в момента главно 2 неща занимаваха викария. Искаше и Иан да се ожени за Елизабет и да се помири с дядо си. За да изпълни първото, трябваше преди всичко да се здобие с титлата, тъй като чичото на Елизабет щеше да предпочете претендент с титла. Дънкан така неистово искаше тези 2 неща да станат действителност, че за малко не излъга в името на каузата, но съвестта не му изразреши. Това беше мнението на госпожица Трокмортън Джонс, когато бе замаяна от Лонданума. Това е моето мнение, което се основава на характера на Елизабет и на отношението й към теб. Известно време не наруши напрегнато мълчание, тъй като знаеше кога точно Иан ще премисли казаното и после с желязна логика го притисна по най-болезнения въпрос. Ти нямаш избор. Трябва да я спасиш от този безобразен брак. Като сметна мълчанието на Иан за знак на съгласие, продължи още по-убедително. И за да го направиш, трябва да разубедиш чичо й. От онова, което ми разказа госпожица Трокмортън Джонс и от онова, което видях със собствените си очи в това писмо тук, разбрах, че той държи на титлата и ще облагодетелства онзи, който я има. Също така знае, че това не е изключение сред аристокрацията. Ако ти се надяваш да го убедиш, че постъпва неразумно, той няма да те разбере. Дънкан внимателно наблюдаваше Иан и видя, че думите му попаднаха точно на място. Той пребледня и тогава вуйчо му нанесе последния си удар. От теб зависи да имаш титлата, Иан. Съзнавам каква дълбока ненавист изпитваш към дядо си, но това вече няма смисъл. Или оставяш Елизабет в ръцете на този окаян човек Пилхейвън, или се помиряваш с херцог Станхоуп. Или едното, или другото. И ти го знаеш. Иан се почувства хванат натясно. Умът му яростно се съпротивляваше срещу идеята за помирение с дядо му. Дънкан го гледаше и усещаше каква битка се води в душата му. Самият той напрегнато очакваше Иан да вземе решение. По едно време младият мъж вдигна тъмнокосата си глава и сви умруци. Когато най-накрая проговори, гневът му бе насочен към дядо му. Този отвратителен долен тип. След 11 години най-после ще постигне своето. И то само защото не можах да държа ръцете си по-далеч от нея. Викарият едва успя да прикрие радостта си. Има и по-страшни неща от това да се ожениш за прекрасна млада жена, която на всичкото отгоре е имала блестящо хрумване да се влюби в теб, отбеляза той. При тези думи Иан се отпусна и като че ли щеше да се усмихне, но миг след това обърканата и вбесяваща реалност отново се стовари върху него. Каквото и да е почувствала към мен, то е било отдавна, а онова, което иска сега, е само независимост. Викарят вдигна изненадано вежди и се подсмихна. Независимост ли? Сериозно ли говориш? Странно звучи от устата на една жена. Сигурен съм, че ще се умееш да й покажеш каква заблуда е подобен каприз. Едва ли, каза Иан. Хората много надценяват независимостта. Дай я и тя ще я намрази, посъветва го стария свещеник. Иан не го слушаше. Беше заслепен от гняв, че трябва да капитулира пред дядо си. Да върви по дяволите, безнееше той. Да гори в ада дано заедно с проклетата си титла. Дънкан все така се подсмихваше, когато с нетърпящ възражение тон каза:
Предполагам, че точно страхът да не гори в ада, както ти се изрази, е причината толкова настоятелно да иска да те обяви за свой наследник. Трябва да си дадеш сметка, че повече от 10 години той се опитва да поправи грешката си, много преди да се разболее. Закъснял е с цели 10 години, скръцна с зъби Иан. Моят баща беше законният наследник, а старият разбойник се умилостиви едва след смъртта му. Това ми е добре известно, но не е там въпросът, Иан. Ти губиш битката с него и трябва да я загубиш с милосърдието и достоинството, присъщи на благородното ти потекло. Така би постъпил баща ти. Ти по право си следващият херцог Станхолп. Това е факт, който не подлежи на промени. Още повече аз дълбоко вярвам, че баща ти щеше да прости на херцога, ако бе имал възможността, която ти имаш сега. Обзет от безсилен гняв, Иан грубо отсече. Аз не съм като баща си. Изплашен от колебливостта на племенника си, викарият остро каза: няма време за губене. Има голяма вероятност да биеш път до дядо си, само за да ти бъде съобщено, че той е определил друг наследник, каквото бе намерението му. Тогава още веднъж ще му кажа да върви по дяволите. И още нещо, продължи викарият. Ако се помайваш, ще пристигнеш след сватбата на Елизабет с онзи Билхейвън. След един безкрайен момент Иан кимна и неохотно се запъти към стълбището. Иан, повика го Дънкан. Той се обърна и с раздразнение попита: какво още? Трябва да ми кажеш къде живее Елизабет. Булката ще бъде друга, но се надявам, че пак ще имам честта да извърша церемонията. Племенникът му кимна. Постъпваш както трябва, тихо каза викарият, като все още не можеше да се отърси от страха, че гневът на Иан ще му попречи да се сдобри с престарелия херцог. Не мисли как прешните ти планове се преобърнаха. Ти нямаш избор. Ти си разбил живота й. Повече отколкото предполагаш, каза Иан. Какво за Бога намекваш? Аз съм причината Чичо й да е нейн настойник сега, отвърна с въздишка той. Брат ти не е заминал заради дългове или скандал, както Елизабет предполага. Ти ли си причината? Как е станало това? Предизвика ме и когато не успя да ме убие в честен дуел, опита още 2 пъти, нападайки ме изневиделица по пътя. И 2 пъти за малко да постигне целта си. Завлякох го на Ариана и го принудих да замине в Индокитай, за да не си губя времето с него. Викарят пребледня и се отпусна на дивана. Как можа да постъпиш така? Иан настръхна пред този несправедлив укор. Имаше само 2 възможности. Или да го оставя да ме издебне някой път в гръб и да ме убие, или да го предам на властите. Не исках да увисне на въжето заради маниакалното си желание да отмъсти за сестра си. Исках само да се махне от пътя ми. Но това са 2 години. Трябваше да се върне след по-малко от година, но Ариана пострада при една буря и остана в Сан Делора за ремонт. Той се възползвал от случая и изчезнал. Предполагам, че ще се върне тук по някакъв начин. Допреди няколко минути изобщо не мислех за това.